спрете да търгувате със собствен капитал. Това ще ви промени изцяло мисленето в трейдинга. Ще ви промени всичко. Game changer. Това е главната причина вие да не успеете в трейдинга, защото вие насилвате нещата и вие на края на деня не сте лош трейдър. Не, че стратегията ви е лоша. Вие просто не спазвате най-важното нещо – риск менеджмента, което е ключовото. И вие не го спазвате, защото вие не можете да се задоволите с тези пари. А тези пари идват от разликата, че вие нямате нужния капитал за търгуване. Да речем, вкарвате $200, вие трябва да спазвате най-много 10% риск. Тоест, всеки един ваш стоп-лос трябва да бъде $20. И ако съотношението на сделката ви е 1:2, вие трябва да рискувате $20 да спечелите $40. И както вече ви казах по-рано, за примера с добрия трейдър с големия капитал и вашият малък капитал, вие днес като направите една сделка и сте направили страхотна сделка, но вие няма да се задоволите, защото ще сте изкарали едва $20. Вие трябва да предприемете нови сделки, трябва да предприемете по-голям риск. Така че това, което се опитвам да ви кажа е, че вие не сте лоши трейдери. В трейдинга истината е, че се правят най-малко сделки, най-изчистен чертеж, всичко е най-малко. Разбирате ли? Less is more. Тоест, по-малкото е повече. Истината е, че за да изкарвате пари, ви трябва капитал. И тук идва момента да ви кажа, че на вас не ви е нужен собствен капитал. Тоест, не е нужно вие да разполагате с истински $100,000, истински $200,000. Става дума, че ние вече живеем в такива времена, че всичко това е налично и достъпно. Едно обучение и един акаунт, който е funded, финансиран акаунт, означава, че ви се предоставят пари, с които вие да търгувате. И реално, ако вие днес разполагате с ваши $100,000 във вашата сметка, това е рисково, защото всичко може да се случи с тях. Докато когато използвате funded акаунт и не ваши средства, най-лошото нещо, най-лошият сценарий, който може да се случи, е вие да загубите този funded акаунт. Този funded акаунт струва между $1000 и съответно, ако е $200,000, може да струва $2000. Има вече funded акаунти по $500,000, които струват около $5000. Но като цяло това е достъпно, защото може да стартирате с $10,000 акаунт, който струва едва 100 и няколко лева. Ако го загубите, няма проблем. Загубили сте само 100 и няколко лева. Ако вие вкарате ваши средства да търгувате, шанса да ги загубите е категорично 90%, защото вие няма да спазвате риск менеджмента. Но, както вече ви казах, има funded акаунти. Това е нещо, което трябва да мислите. Ако искате да ви науча абсолютно всичко, стратегии, как да си вземете funded акаунт, как да се регистрирате, всичко това влиза в моето обучение. 1% на ден подобрение, 1% на ден в живота ви, в здравето ви, в финансовото съотношение, 1% в трейдинга, като цяло 365 дни в годината. 365% по-добри. 1% търсите да сте по-добри от предходния ден. Това е ключът. Не правете грешката днес да станете и да сте 10% по-добри от вчера, но утре да сте минус 20%. Постоянството е пътя към успеха. Не е мотивацията. Мотивацията може да трае 1 ден, 2 дена, 3 дена. Аз ходя на фитнес и от началото на годината съм забелязал следното. Фитнесът беше претъпкан. Няма място вътре. Сега къде са тия хора? Дето вика един. Къде сте, бе? Няма ги. Защото те нямат постоянство. Те са имали мотивация. Мотивацията вече няма. Изчезнала е. Направили са, свалили са 2 кг и това е. Няма проблем. Сега за лятото ще качат още 5-6. Пак ще дойдат във фитнеса. Пак ще се мотивират. Горе-долу 1 месец. Айде пак мотивацията ще изчезне. Не е така. Това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало толкова, колкото на мен ми беше приятно да го направя за вас. Аз съм сред природата, отивам да се разхождам. Надявам се да имате страхотен ден. Последвайте ме, абонирайте се за още полезни видеа и до нови срещи. Банко Трейдинг!